Добре дошли в Cold Health, мястото, където здравето ви е в центъра на вниманието. Cold Health ви предоставя експертно мнение на лекари и професионалисти, чрез което може да подобрите значително вашето ежедневие. Нашата мисия е да ви информираме, за да поддържате доброто си здраве и самочувствие. Ние в Cold Health вярваме, че здравето е най-важният фактор, за да се чувстваме добре и пълноценни. Заповядайте в нашето общество, където здравето е приоритет.